Хоби имам, да. Обичам да игра на електронни игри, примерно. World of Tank, Call of Duty. Аз съм голям фен на Формула 1 и всъщност това е нещо, от което се интересувам. Следя спорта, следя състезанията. Обичам да стоя пред камината с една кристална чаша с жълта течност, което е така доста зареждащо. Защото най-популярната ракия в Македония се нарича жълта ракия. И откакто се занимавам с нашия офис в Македония, пия само жълта ракия. Много талант искам да притежавам. Може би в артистичната сфера, може би и в това, което се занимавам, бих искал да бъда по-добър. Аз определено не съм човек, който е проектиран да стои на едно място и да скучае и да мързелува. Динамиката, пътуванията, срещата с различни хора, запознанства и това, че всеки ден практически аз трябва да изучавам нови и нови технологии, за да мога да бъда достатъчно компетентен в областта, в която работя. Мотивираме, не знам, може би всички предизвикателства, които постоянно се появяват, новите неща, които трябва да уча, различните проекти, които изпълняваме и постоянно трябва да се усъвършенствам и в техническата част, работата с хората и отговорността, която нося за тях. Това ме кара да съм по-силна и наистина да горя в това. Не знам, може би да пея. Да се науча да свира на барабани. За съжаление обаче не ми остава време за това. Най-много ме зареждат семейството и приятелите ми. Изключително силно емоционално ми се отразяват срещите с приятелите ми, вечерите, в които разпускаме заедно, спорта. Спортувам и това също много ме зарежда. Много често с колегите играем в футбол, а също така занимавам и с плуване. Понеделник и четвъртък всъщност спортувам, затова ми е по-дългобедната почивка. Събота и неделя се опитвам да откъсна малко време за себе си. През седмицата се опитвам да разнообразявам и с друг вид спорт, като футбол, например. Нещото, което ме зарежда, са танците. В момента сме на нашия курс по танци с колежките 2 пъти в седмицата. Посещаваме този курс.